Днес се отправяме на приключение, в което ще посетим два от най-емблематичните паметници в България, а именно паметника на свободата Шипка и изоставения комунистически монумент Бузлуджа. Първата забележителност, която ще посетим, е зад мен – храмът Рождество Христово в град Шипка. Интересен факт за храма е, че по-голяма част от средствата за изграждането му са събрани в Русия, но също така не липсват и пари събрани от българи. Ето ги Борката и Радо. И сега се отправяме нагоре към Шипка. Йо! Паркирахме тук-що и тръгваме по стъпалата нагоре. Ще има наброиме доста. 890 стъпала общо. Се изпомъчим, ама е такива големи крака ще направим здравички. То следва ние за първи път да катериме много, така че. Машини. Ето там се вижда и Бузлуджа. Да. Цяла северна България. А след малко и от друга страна ще се види и южна. Хора, от тук се вижда връх Голям Кадемлия и връх Мазалат. Ето там в далечината. Ето и гледката към Южна България. Вижда се дори язовир Копринка и Казанлък. Хора, взехме си билети и сега влизаме в паметника. Да. Ето го и огромния лъв. Мене снимаш, нали? Да. Да, ти си като котка направо. Ето. Това е копия на Самарското знаме. Да. Това са оригинални униформи и оръжия, използвани от опълченците. Сега се качваме и към терасата. Стигнахме нагоре. Да. Ти като фризби го мяташ някакво. Вече сме обратно в колата и отиваме към Бузлуджа. Да. Панахме през път, който просто на карта на Google Maps не го препоръчва. По пътя за Бузлуджа спряхме до паметника Железния юмрук. Ето го и него. Много яко. Да. И най-накрая стигнахме до паметника Бузлуджа. Строен е цели 7 години, като отваря врати през 1981 година. Скандално е. Огромно по размери. Диаметъра мисля, че е около 60 метра. Да. Има нещо като коридор. Щастлив съм, че на мен се падна историческата чест да открия това паметник, издигнат в чест на подвига на Димитър Благоев,
и неговите съратници, които преди 90 години изградиха революционна марксистка партия в България. Нека поколенията на социалистическа България и на комунистическа България да идват тук, да се прекланят пред подвига и тялото, да станат съпричастни с техните идеи, с техните души, с всичко това, което те направиха и дадоха всичко от себе си на своя народ. Слава на Благоев и Благоев! Бъдете приячи за Бог на социалистическите идеи в България. Безсмъртните глори на Българската комунистическа партия в народната душа. Слава вам, комунисти, сдружени земеделци, безпартийни! Вече се стъмни и ние ще ходим вече към... Както виждате, вече се стъмни и ние ще тръгваме към София. Гледайте го този пичага. Точно Казва така. интересни места. Днеска бяхме доволни. Абонирайте се, натиснете камбанката И до и нови се срещи. очакваме до скоро. Чао! Чао!